Е хребета Кьоравица или Острец. На заден план Погледец. След Погледец следват Малкия и Голямия скакавец. След това хребета Маринковица. На преден план с джуджето, дето го размахва, е върха Възела. След него е Драганица. Отзад са трите безименни върха, които са след Голям скакавец. На заден план Алековия връх. След това Мусала, Малка Мусала, двата близнака и единия пагон на Манчо стърчи отзад. Белия ули, това са непретрудно преодолимите зъбери жандармите. Долу под нас Долното рибно езеро, Хижарибни езера, Горното рибно езеро Дългото, право пред нас Йосифица. След това още по-вдясно следва върха Венеца, също трудно преодолим. На заден план връх Гранчар и връх Сухавапа. След Сухавапа широкия гръб на Ковача. След Ковача много добре се вижда сега ясно връх Курджилък, тъмния връх. След тъмния връх това е Лопатишкия връх. От Лопатишкия връх отново излизаме на Канарата и на Зъбците.